Спомням, дето ме бе Валентин Бурев. Съпавайте по мнение за мача, да чуем. Аз лично съм много доволен от момчетата. Показахме и затвърдихме стила, който особено в последната така мача и в шестицата. Надиграваме се, успяхме да надиграеме много отбори, включително шампиона на България и бих казал два пъти и там и в Стара Загора. Успяхме да накараме ЦСКА да играе 70 минути дефанзивен футбол, да защитава. Успяхме да вземем максималното от двубоите с Ботев в Черноморе, нашите директни, така да се каже, противници. Оставяхме ги най-вероятно на 7 точки. Три пъти победихме Левски. Един много добър първи сезон и ако махнем така сътресението, което се беше получило в определен момент, сега щяхме да се говорим и да бъдем още по-щастливи. Но искам да кажа, че в крайна сметка това е футбол и тези момчета също играят срещу отбори, които са така за това да, и те да побеждават. Така че аз смятам, че като цяло един успешен сезон за нашия отбор и се надявам до година да бъдем още по-добре. Колко и какви нови футболисти очакваме? Аз казах, че ние търсиме основно две, максимум три позиции. Централен нападател, с цялото ми уважение към Мартин Камбуров, който сме в така абсолютно една симбиоза между него и спортническия щаб. Един, може би, офанзивен халф. И за сега имаме така, бих казал, може би следващата седмица ще обявим първите две попълнения. Двама български футболисти. И селекцията продължава. Ще има някои освободени от отбора, ще се разделиме, но смятам, че това ще стане ясно следващите дни. И най-вероятно още утре ще обявиме с кои се разделяме. За евентуален трансфер в чужбина няма ли някакъв интерес към него, с оглед на добрите му игри, особено последните няколко мача, и неговия договор до кога е всъщност и на Охене? Охене и Педро имат договори още една година. С повечето от футболисти, които днес играха, имаме дългосрочни договори. Интерес към нашите футболисти има и в момента, по време на мача, също ме информираха за сериозен интерес към още един наш футболист. В крайна сметка, това е доказателство за добрата работа на треньорите и смятам, че няма незаменими футболисти, но ние ще се постараем да ги задържим на всяка цена, защото това е желанието на треньорите да доизградим и да запазим основно състава. Но, в крайна сметка, не сме клуб, който можем да даваме така с лека ръка да се отказвам от някакви средства. Вече обявихте, че сте набелязали футболисти, с които няма, ще се разделите. Това може ли да ви накара да вземете повече от двама-трима нови играчи? Не, смятаме, че ще вземеме, търсиме по-скоро вариант за двама класни футболисти, които да ни вдигнат още нивото, да не допускаме грешките, които допуснахме и си ги признаваме с двете привлечени момчета, които говоря за Серджо Негруц и за Алфредо, като централни нападатели, опции или конкуренция на Мартин Камбуров. В крайна сметка се видя, че не успяхме до такава степен, че те да станат някакво ниво. Така че, може би, в тази позиция специално няма да избързаме както миналата година. И много по-минал. От футболистите ви минаха през операционната зала, така да го наречем, минаха през операции. Ще бъдат ли готови Охене, Баранов, Ландерсон, лично Георги Ангелов за началото на подготовката? Да, всички футболисти, които знаете за Ангелов и за Ландерсон, те са с трайни контузии, които вече отшумяват, няма никаква пречка, те да започнат наравно с отбора. Що се отнася до Никита Баранов и за Охене, това са си проблеми нормални в футбола, всички отбори ги има, затова избързахме, давахме почивка на тях, да могат да минат тази козметична операция. И тя е в рамките на 10 дена са готови да започнат да тренират наново. Така че ние сме си направили достатъчно добре равносметка за това какви футболисти ни трябва. Смятаме, че имаме един балансиран отбор. Това, което показахме, пак казвам, в шестицата, ни дава достатъчно основание и надежда за следващия сезон. Доволен си от включването на малките, на Стоян, например, днес. Следите ли какво се случва с Никола в Монтана и ще започне ли подготовка? Никола Галов ще започне ли подготовка с Берат?
Днеска водих преговори с два отбора от ръководството и тренерите на два отбора от Б група. Ще искаме всички нашите юноши, които следващата седмица ще подпишем договори, да бъдат преустъпени и да добият така нужната игрова подготовка, игрово темпо и още повече да се доразвият в Б група, защото нали, имаме добри момчета, но мисля, че още на този етап не всички заслужават да влезат веднага и когато ги взимаме в групата, ние не им даваме възможност да играят дори в юношки си отбори, което е, така да се каже, не е добре за тях самите. Затова ще търсим възможност да ги преустъпим някъде. Но друга седмица ще сключим договори с минимум трима от нашите юноши.